Кюстендил пред паметника на Тодор Александров тържествено бе отбелязана 111-та годишнина от Илинденско-Преображенското въстание. Венци и цветя поднесаха областният управител Иван Каракашки, заместник кметът Руси Заплачкова, председателят на Общинския съвет Иван Андонов и заместникът му Ангел Джонев. Представители на политически партии и организации, както и десетки кюстендилци, също отдадоха почет на българите, жертвали живота си в името на националния идеал. С едноминутно мълчание и падане на колене присъстващите почетоха паметта на българските патриоти. Почва полека Кюстендил да се превръща в онова, което се казва, че български Йерусалим за освобождението на Македония. Тръгнахме преди 25 години от нищото, поругавани, плюени и при издигането на паметника на Тодор Александров, той беше залян като фашист от предатели, членове на така наречени демократически партии. Но независимо от всичко, възстановихме го и както виждате, днес на този паметник се покланят даже и тези, които го ненавиждат. Това е един сериозен пробив в съзнанието на онези, които загърбваха националната освободителна идея, служиха на други чужди сили, на други държави, а сега, макар и не от сърце, пак поднасят венци и цветя на достойния българин Тодор Александров и всички, които загинаха в Илинденското въстание за свободата на България. За съжаление продължава официалната доктрина на Македония да македонизира факти от българската история и личности. Това е така, защото официалната българска политика няма изработена насока за отношенията с Македония и остава на произвол националните ни интереси в Македония, пък и не само в Македония, и в други страни, където има българи. За съжаление, българите сега в Македония са малтретирани и потискани, без от наша страна, т.е. от официална страна, да получават защита от майка България. Илинден, обединява ли българите? В момента имаше повече хора в сравнение с миналата година, но все пак основно бяха представители на партии и институции. За съжаление, тази идея е силно политизирана. Докато обратно би трябвало да бъде в национален мащаб, без да се гледат политическите интереси, но това е типично наше произведение, всеки национален празник да се политизира и да се използва в частни политически интереси. Господин Джонев, някои историци определят Кюстендил като българския Йерусалим. Продължава ли той да бъде такъв в днешно време? Обикновено това е много ангажиращо определение. Определение, което свързва Кюстендил със Светия гроб, с мястото на свещените религии. За България Кюстендил има особено знаково значение и може би заслужава такова определение. За освободителното движение след Руско-турската война или след Берлинския конгрес, когато значителна част от българските територии остават под чужда власт, в този смисъл сигурно Кюстендил е най-важният и знаков център. Това е безспорно, защото тук в продължение на няколко десетилетия, буквално както замлъкват руските пушки, до средата на 20 век е център на неосвободените българи, останали по чужда власт и в Македония, и в западните покрайнини. Затова може да се приеме, че Кюстендил в този период е българския революционен Йерусалим със своите знакови места. Знакови места на памет, пред едно от които в момента стоим. Защото няма улица в стария Кюстендил, където да не са били разположени революционни щабове, революционни дейси, а има и места, където все още ние се прекланяме пред
техния достоен подвиг. Бихте ли споделили някои любопитни факти? На метри от този паметник има къщи, които са пряко свързани с историята на ВМРО и Илинденско-Преображенското въстание. Безспорно. Безспорно, на метри от паметника на Тодор Александров се намира мястото, където е бил щаба, така да кажем, на македонско-илинденските дружества, на дружеството Илинден и така нататък, на благотворителните братства в Кюстендил, на мястото на сегашното данъчно управление в продължение на десетилетия. Ние се намираме в съседство до къщата на Ефрем Каранов, академик възрожденец, където многократно е престоявал Гоце Делчев, други революционни деятели, където Павел Шатев донасил и укрива за определено време динамит, използван при солоските атентати. Ето тук на метри от самия паметник на Тодор Александров. Още няколко метра в северна посока зад Кюстендилската художествена галерия се намира къщата на баба Дона Ковачева, където Гоце Делчев в продължение на 7-8 години престоява, където престоява небезизвестният и значим поет-революционер на България Пео Явров. Именно от тук тръгват неговите хайдушки копнения за Македония от тези малки стаички от къщата на баба Дона Ковачева. Тук, разбира се, и знаковата къща на дедо Илю Войвода. Но определено за дълъг период от време като главен център се явява къщата на Марко Секулички. Тя е разположена в югозападната част на Кюстендил, под Бухалските скали, на самия край на града, в едно удобно място, откъдето комитите лесно могат да хванат Балкана, да излязат в Осоговската планина по своите канали към революционна Македония. Тук, разбира се, идват едни значими фигури от Илинденското въстание. Точно в тази къща и на отиване и на връщане идва члена на главния щаб на въстанието Борис Саров. Благодарение на тази къща имаме една знаменателна снимка на тази чета с знамето на Илинденско-Преображенското въстание. Снимано точно там, а знамето на Илинденско-Преображенското въстание не се знае в момента къде се намира. И ние гадаем за него точно по тази снимка пред къщата на Марко Секулички в Кюстендил. И ред други подобни факти, да не казвам, че някои колеги и историци са склонни да определят Кюстендил като Холивуд, защото тогава тук се извършват заснеманията на четите. Тук работят двама фотографи, Иван Хаджиколев и небезизвестния тюстендилец, който дава, може би, най-много за фотографското дело на македонското движение, Анастас Новев. Новев остави една колекция от фотографии, които се съхраняват в регионалния исторически музей Кюстендил. Това е друг вид памет, друго място на памет, което също може да се докосне и най-голямата част от тази колекция е именно от периода на Илинденско-Преображенското въстание. Благодарение на него ние имаме запазени ликовете на героите от този период. На четата на Георги Петров, на четата на Никола Дечев, войводата за дива в Македония, не се връща. На техническото му отделение, снаражено със съответното оръжие, с боеприпаси и така нататък, с динамита подготвен, на четата на Тома Пожарлиев, на Мурджев, ред други, споменатия вече отряд на поручик Сотир Атанасов, в целия му бляскав вид, 400-500 човека събрани на едно место, които трябва се пак тук да се снаръжат, да се обандироват, за да тръгнат в своята акция по посока на Крива Паланка. Всичко това е заснето от този фотограф и останало за нас, за да се помни и ние да познаваме лицата на тези хора, готови да жертват живота си през бунтовната 1903 година. Тогава, против възстаналото население в Македония и Одринско, османското правителство изпраща 300 000 добре въоръжени редовни войници, снабдени с модерно оръжие и артилерия. Изправен пред опасността, главният щаб на въстанието отправя бърза молба за помощ до българското правителство. Правителството, предупредено от западните велики сили за лошите последствия, които биха последвали за България при евентуална намеса, не се отзовава на отправения призив. Като разчита на собствените си сили, въстаналото население се отбранява в продължение на 3 месеца срещу многократно превъзхождащия го противник, но не успява да удържи неговия напор. Въпреки разгрома на Илинденско-Преображенското въстание, защо го определяме като успешно? Успешно е от една гледна точка, че то беше оня върхов момент за българския народ да обедини нашите усилия за освобождение.
защото всичките българи от всички краища на България се стекоха тогава в Македония да дадат едно последно сражение на вековния поробител. Но то не може да бъде успешно като априлското въстание, което доведе до възстановяването на България. То е с военно, но и с политическо поражение. Защото след въстанието, освен онзи кървав погром сред населението, ние нямаме този вид освобождение, което постигаме след април 1876 година. Тоест нямаме възстановяване на българската държавност. Цялата на въстанието там да затопти българска държавна структура, да се развива българската държавна общност, не се постигат и затова се налага да се водят няколко последователни войни за обединение. Балканската, междуседническата, Първата световна война. Единствено по отношение на знаковия момент на обединението в този бой, тази борба от Илинден 1903 година, може да търсиме неговия успех. В днешни дни, датата 2 август, Илинден обединява или разединява българи и македонци? Българи и македонци или всички, които живеят от Охрид до Черно море, там където се разпростира това въстание, определено са обединени, защото правят преклонение пред подвига на героите. Те честват този знаков момент от общата ни история. Политическият елит има какво да научи от собствения си народ. И вместо да дава рецепти, как точно да се случи лечението, по-скоро да се вгледа в начина на отбелязване и от двете страни на границата, и тогава ще си отговори елементарно на въпроса, че ние заедно го честваме. На една дата, по един и същи начин, с едни и същи обреди, постигнато е сред народа, значи трябва да бъде постигнато и сред върховете. За размера на въоръжената борба и за жестокостите при потушаването на въстанието свидетелстват данните в мемуара на Вморо. Според него в Македония и Одринско се водят 239 сражения, в които участват 26 408 въстаници срещу 350 000 редовни войници и башибозук. Опожарени са 205 села, съвършено разрушени са 12 440 къщи, избити са 4694 души. Оставени без подслон са 70 835 човека, а други 30 000 са принудени да напуснат родните си места и да търсят спасение в България. Въпреки своя неуспех, Илинденско-Преображенското въстание има огромно значение. То показва на цялата европейска общественост, че порубеното население в Македония и Одринско не иска повече да търпи чуждото иго и че ще продължи и по-нататък своята борба до извоюването на националната си независимост. Господин Джонев, продължава обаче официалната политика на Македония, която са превърнали като че ли в доктрина, да македонизират факти и личности от българската история. О, това е безспорно. Значи, създадената шешма, както един мой приятел и много голям македонски и български писател Младен Сърбиновски говори за политическата власт в Скопие, се храни точно по този начин. Изяждайки късове от българската история, смилайки ги в своята политическа мелница и предлагайки ни една удобна конструкция, която се насажда сред населението и успешно го манипулира. Това е голяма драма и тъй като това е една самозареждаща се схема, едно перпето мобиле, не може да му се види началото, трудно му се вижда и края. Но обикновено на тези режими краят идва внезапно. Така се случва в историята, това са исторически феномени и затова не може да се каже дали ще му дойде и кога точно ще му дойде края на този подход. Безспорно, пред вратите на европейските ценности тази шашма трудно ще може да влезе. Тя е обемна и ще се наложи преустройство на тези ценности, а както виждаме, европейците не са склонни на този етап да преустройват нищо по отношение на своите ценности, напротив да ги утвърждават, където се разпрострят техните пространства, нашите пространства европейски, така че трудно ще бъде на шашмата край Скопие да бъде победител в тази борба. Безспорно ще нанася удари и безспорно тези удари ще отдалечават братята от двете страни на границата, но
аз не предричам добро бъдеще на този вид управление и на този вид идеология. В сравнение с миналата година, днес имаше повече граждани, присъстващи на отбелязването на тази паметна дата. Разбира се, можеше и да бъдат повече, но все пак публичното говорене за история, което правиме ние в момента, оказва ефект на гражданското самосъзнание. Безспорно е, това нещо е задължение, това е апостолска дейност на всеки човек, който се занимава с минало. Но тук трябва да се постигат нещата чрез тяхното дълбоко институционализиране. Това трябва да се говори, да се повтаря, да се издигне до нивото на национален култ. И ако българската политическа власт все още се колебае, защото народа го е решил, празнувайки по един безподобен начин и отбелязвайки тази върхна точка от нашата история, трябва да най-накрая да се сложи край и Илинден да бъде добавен сред официалните празници на Отечеството, както това през 90-те години на 20-ти век беше направено в община Кюстендил, включвайки го сред датите за задължително отбелязване в календара на общината.